Около 200 души с урологични проблеми посещават регулярно отделението по хемодиализа в болницата. Това налага преместването му в по-големи помещения. Очакваме даже и да продължат да се увеличават бройките на хемодиализа. Там, където сме в момента, на един полуетаж, на втори етаж, полуетаж на практика използват, е изключително недостатъчно, въпреки че е ремонтирано преди известно време. Апаратите има, в някои случаи се изнасят и в коридора. Целта е да се вземе и другия полуетаж и да се направи едно модерно отделение, каза още Кастерлиев и добави, че в момента апаратите не достигат, а някои от тях са амортизирани. Благодарение на фондация Канев ще бъдат закупени 24 нови апарата за хемодиализа. Те имат годност до 50 000 часа, а с новия проект предвиждаме подмяна на абсолютно всички апарати. Както и за осмозата, там има два сериозни апарата. Това е на практика подобряване на самата диализа, на самия процес. Очаква се ремонтът да приключи до края на месец февруари. Отделението ще разполага с 28 помещения. От фондация Игнат Канев са обещали да помагат и в бъдеще при обновяване на помещенията в университетската болница, която вече носи името на своя дарител.